ръцете, Йонко, по ръцете. Точно така, не му дай той да те фаща. Добре. Ти го фащи за ръцете, Йонко. Спокойно, брат. Спокойно, Йонко, не бърза. По ръцете го работи, Йонко. Добре. Да се върна малко по-късно към въпроса, че сега тук трябва да свършим работа. Добре, Браво, Иво! Ево, Айво! Аре, играй си са. Не, изправи се горе, брат. Спокойно, сега си играй играта, спокойно, без притеснения, дишаш си и си играеш. Минавай гарда. Изправи се. Спокойно и... Давай, Диши сам. Диши през устата. Диши през устата. Работи тази ръка, работи я. Иво, работи ръката, диши и работи. Арм триангъл, Иво! Иво, дръпни го, подни го. Иво, краката назад след това. Точно така. Опа! Върти ръката, хвани само ръката. Другата ръка хвани коляците. Води сега, води! Точно така, давай. Излизай! Натисна го добре, излизай! Точно така, дръж ръката и примятай пред лицето. Напри си место с лаката на врата му. Иво, премятай кръка. То, продължавай. Още малко, продължавай. С ръката. Избутай с ръката, така. Давай зад мен кръка. Така, продължавай. Китките. Имаш още около 3 минути, спокойно. Китките. Точно така, давай, продължай, тръгвай напред. Ти дай, Йонко, къси му! Имаш назад. Десният крак опай назад. Не така! Иво, изведи главата и тръгвай напред. Изпълвай! Върни го към кръката. Айде, врата го нива, брат! Към кръката. Иво, трябва да изкараш главата. Точно така, давай. Врата го нива! Браво, карай врата, бе! Пуши та! Сега изправи се, добре! Изправи се! Само назад! Таза! Иво, спокойно, давай. Готов е! Иво, отваряй ръцете, вкарай двете ръце, там и отваряй. Иво, Добре! ставай към него. Точно така. Така. Сега стаза навътре! Иво, имаш 2 минути. Така! Тая ръка трябва да изкараш. Хващай крака. Мини зад него. Хващай крака, Иво. Мини зад него. Иво, хващай крака, краката са Водиш близко. спокойно! Хващай краката. Мини зад него. Точно така, айде сега Мини зад него. Карай му главата вътре, бе! Карай вътре главата! Дай! Карай му главата вътре! Мини отзад! Иво, играй! Добре! Трябва да го свипнеш, Иво. Искам да го свипнеш, Иво! Иво, взимай гръбе! Давай Хаскал Бътърфлай смъквай, бе. Това ще е кука, лява кука. Иво, имаш 1 минута, давай! Айде, бъркай, добре! 40 секунди имаш!
спокойно, не Дръж така, дръж така! давай спокойно, не може. Обади му се Там нищо не прави! Време! Браво, бе! Това ти е играта.